Добър ден. Добър ден. Тринеси два лева. Няма ми портмонето! Затворете вратите, някой ми е откраднал портмонето моментално. Всичко живо, стоп! Направете нещо и затворете вратите, защото ми няма портмонето. От сутринта хода със света мокра коса. Ей, това е... Ей, това е цял живот. Няма ми е цял портмонето, няма ли е цял момента да го взема въобще. Казвам, че си беше в мен портмонето и сега го няма. Намери се.